Добър вечер на всички. Добър вечер на всички. След малко започваме ритуалите за пречистване, като целта ни е да освободим натрупаната негативна енергия, да хармонизираме вътрешното си състояние и да изчистим енергийно дома си. За целта на ритуалите съм си приготвила купичка с вода, купичка, в която ще сложа морска сол и свещ. С тези от вас, които са се записали на курса, на обучението, ще продължим, но бих искала за всички останали да покажа един кратък ритуал, за който е необходимо да имаме само купичка с сол и свещ. Нека да напълним солта в купичката. Солта може да е морска, може и да е обикновена сол. Да запалим свещта. Вие бихте могли да ползвате и бяла свещ, обаче аз тази вечер ще използвам черна. Къде ми е запалката обаче? В момент да си взема запалката. Тя била тук на масата. Така. Съвсем кратък ритуал, както казах, за пречистване с сол и с свещ. Изчистваме личната си енергия от стрес, напрежение и чужди влияния. Първо, запалваме свещта. Аз ще подгрея малко долу, за да може да я залепя. Както казах, вие може да използвате бяла свещ. Аз ще използвам черна свещ, заради силата на черния цвят. Слагаме купичката с солта пред нас. Взимаме един лист. Аз ще използвам този лист. Един лист с хартия и един химикал. На листа напишете това, от което искате да се освободите. Дали искате да се освободите от страх, от отрицателни мисли, отрицателни чувства, ако нещо ви тормози. Всичко това е лично за вас. От какво искате да се освободите? И примерно аз ще напиша, че искам да се освободя от страха си, към неизвестното, примерно.
Вие може да искате да се освободите от негативна енергия. Така, след като сме запалили свеща, купичката с солта е пред нас. На листа съм написала от какво искам да се освободя. Оставам до тук и поставям ръцете си върху купичката с солта. И си казвам това, от което искам да се освободя, което съм написала на листа. Целта е солта да поеме негативната енергия, страховете ви, всичко това, от което искате да се освободите. Вие ще усетите кога започва да действа. Ето аз започвам да го усещам. Това е като една енергия. И всичката тази енергия трябва да мине през вас и да влезе в солта. Освобождавам се от страха си. Когато сте готови, благодарете и след това загасяме свещта, но никога не духайте свещите, когато правите ритуал. Винаги ги загасвайте. Вие сигурно не я виждате, но ето е къде гори, с пръсти. И сега солта отива под течащата вода. За всички останали ще продължим. Който се е записал в обучението за ритуали, за всички останали ще продължим. Всички имат линкове, които са се записали, така че това беше за вас. Останалите продължаваме. Лека вечер!